Готови ли сте за нова среща с старата школа? На 22, 23 и 24 август те се завръщат за четвърти път. DJ Retrofest 2013 Видин. Отново там, където му е мястото, до стените на Телеграф Капия. Летен ресторант Класик със съдействието на Община Видин представят събитието, номинирано за парти на годината в България на годишните DJ награди за 2012. DJ Retrofest 2013 Видин. Ние още го можем!